Още в началото на заседанието заместник-председателят Пламен Рашев подложи на гласуване дневния ред, от който отпаднаха много от точките. Аз мисля, че ние трябва да поставим себе си и нашите близки в социална изолация и това е примера, който ние в момента ние трябва да дадем на нашите съграждани. И недоумявам как в 21 век ние не можем да проведем нашето събрание онлайн. При президента среща, която беше самия, той призова да намираме начини. Това, което можем да вършим от къщи и онлайн, да бъде стимулирано. Ние групата на ГЕРБ отказваме да участваме в заседанието на Общинския съвет и настояваме наистина всички общински съветници да бъдат пример и за себе си, и за гражданите на града. Та подчертай това, че присъстват много възрастни хора, които са от рисковата група, а пленарна зала трудно може да се проветри и напусна заедно с заместник-председателя Наталия Кръстева. В момента в залата общинските съветници са разположени на посоченото от здравните органи разстояние, залата е дезинфекцирана и на всеки един са раздарени хигиенни средства. Според мен бомби да падат върху тази сграда, общинския съвет трябва да е последния, който ще се разпръсне. А те се разбягаха днес. Кметът лансира и една своя идея във връзка с разпоредбите на Националния щаб срещу COVID-19 да не се събират хора на едно място. Хората стоят по пейки, вечер младежите си обикалят по кварталите. Но ако сформираме такива екипи от представители на различни организации, снабдени с брошури, с защитни средства, да разделят града на части и да минат днес още след обед и утре, да говорят с хората, защото сме демократично общество. Преди да преминат към своята работа, се закле Айдоан Джелил от ДПС, който заема мястото на Борислав Рачев. Той спечели с конкурс директорското място на Общинското предприятие спортни имоти.